7 часа и 5 минути сутринта, луната от тази страна, след малко ще изгрее слънцето. Всъщност много скоро би трябвало да изгрее, защото е много светло. Има много силен насрещен вятър. Има и камери много. Тук сме в равната земя. Е тук в тази автокъща имам чуш, че от години седат едни и същи коли. Ама имаше и самолет по едно време. Преди години сега го няма самолета. То поляка добър завет ми пазеше, ама що излезна? Ако знаех, че ще излезе, щех да пусна холандеца, къде се включи от деве на мия пред мен, защото вятъра е точно срещу нас и е много силен. Исках да снимам изгрева, нали, заедно с луната, ама ея луната горе пак, а слънцето трябва отзад да ни се появи, защото ние се движиме точно на запад в момент от Венло към Айндховен, от там Антверпен. Някаква лека кола се е лепнала точно зад мене. А, тръгнава ми изпреварва. Не той, а следващия. И то с този Opel караше зад мене дълго време. Сигурно и той стои на сянка. Въпреки че при леките коли вятъра пак оказва влияние, ама не е толкова фатален като при камиона. Тук на камиона имаш точно 10 квадратни метра челно съпротивление. 2,5 широчина, 4 метра височина. И едно много важен фактор е вятър, челния. А, бандата, какво снимам?